Днес в нечовешки условия ще се борят над 30 участници за 500 лева, голямата награда. Тук са нашите спонсори Honor и те имат много яки награди за вас. А Йола беше замръзнал като дойдохме и се наложи да го разбиваме с лодка. Вече всичко е наред, така че може да стартираме. Ева на всички, които дойдоха въпреки условията. Пускаме старта. Старт! Там се фана риба вече. Браво му, Кайчо, завърна се. Дали си взел 3 точки, бе? Голяма е. О, 3 точки, 3 точки. Мукайчо стартира ударно. Режа, дайте химикалка за подписи. Той тук не е ръбъка. Какво ти удари, бе? Майко, Краси, нищо не си фанал ти. Тя е пред тебе, да не си ме закачил. Ние сме фанали една, бе, бе. Късай, бе, късай, бе. Една ли е, не е. Опа, едно, майко! Краси? Спокойно, бе. И къде си? Нищо не си, мале, брат. Мале, брат, подписвай три, давай. Абе, не бъдат една риба, бе. Краси го, бе. Краси го оплет. Аре, отборна игра, нали сте отбор Twitch Fishing? Не псувай, бе. Гледай, избута човека от сектора. Да, много голям, бе. Как да пускам? Абе, как няма да пускам, бе. Миналия път ви беха малки, сега са ви големи. Среден, искаш ли? Искаш ли един среден? Три точки, бе, брат. Печелиш състезанието, ако извадиш. Какво не мога да я мръднеш? Дай да ти я извада. Нали си състезател? Еми, такива са сумици. Ако си ударил 7 кила и половина... Се, не, три точки са големи. Така да качи оттава малката, 7,800. Тая вика малката. Ева тук. Росене, колко е най-малката? 7,800. 7,800. Не е банал. Да не си закачи, има една и отида се фърлим тук. Или чадъра. Волния Уили. Волния Уили. Взимаш билет, ама без подпис. Браво, бе. Адона! Добре, де, какво стана? Тя седи на едно място, не мога я мръзна като Томе. Еми като, еми като на огоста ловиш педарките по цел ден, нямаш тренинг, питай го. Питай го твоя колега. А? Не, тя седи с едно. Мета и така настрани. Разделиме наградата, близнашки влизаме с лодката и я вадиме. Няма закачка да не се мушна. Да бе, закачка в този басейн. Отидоха ти джантите. Какво си го учил тос? Не бе, японците казват, ако я отпуснеш, тя си затваря устата, не си отваря устата и не може да се. Добре, слушай японците. Вземи си времето, колегата спокойно. Ники, въдицата за сега е окей, не знам. Ники, за какво си му дал на тос въдица, бе? Гледай, причина останалите. Това не ти правиш най-добре. Те, ако фанат по една-две, аз съм пречен, да не мога фанат по една, си съм ма не бе, вадиш я... Да стане, ма не бе, тя бяга, аз не мога тя ни... Е, знам бе, три точки си, имаш време. Е, тука си ева майка. А, отпусни малко, отпусни. А? Откачихме ли се? Чакай, чакай. А? Е, не дърпай. А, чакай бе, хва е тая въдица? Ти мой... още един човек ли фана бе? Чакай се. Аз съм във водата на майната си. Не знам, явиш аз да хова снимам. Близнашки напуска сектора. Не, не, пастърва беше огромна. Турук Махто. Състезанието започна ударно, близнашки удари 7 кила, пастърва и преплете всички участници. Давай, Крис, ти си саботаж. Сектора му беше 10 сектора по-натам. Виждате участниците при какви условия ловят. Трябваше да вкараме лодка, за да разбиваме леда. О, Ванко Иша, пуши, пуши! Ще я напъваме ли, колега? А, не причина децата да го бъдва. Ама цък. Ебе, аз хайрно съм вадил около 15 кила с 0-12 на кило. Удари ли ти? Браво. Браво е! Той близнашки привлече вниманието. Браво. Риба, чакай. А, Росен вече пише. Цък, цък, леко, леко, връщай я. А? Не, не, тя отиде от тази. Ти надолу да ги пресече, може да падне в гьола. Аз ако бех некой състезател и ми пресечеш сектора, без да искам, ще кихна и ще бутна в водата. Чакай, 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 чакай. И къде си метна? В сектора си. В сектора от тебе. Малко я цкоя.
Не, не, оттам. Не бе, рибата контролира и тук имаш най-много място. Ей, Крис! Не бе, буквите са скачени. Крис, отиди е там накрая, бе, брат. Просто леко по леко си я напъвай. Трябва да иземеш. Трябва вече да иземеш, тая някаква на стероиди. Закусена? Всичко се брои. А? Бе, не е закусена, бе. Скачеше си нормално. Може при някой от скоците да... Аз вадих бе от тях. Е, той ги е вадил, бе. Той Цимпарев ги знае. Цимпарев ги знае поименно. Да вземеш един билет от Цимпарев и да му дадеш въдицата, то ако си я извади, си взима 3 точки. Мога да... Сделка или не? А? Сменяваш ли гатията? Да. Помисли, близнашки, вместо да късаш, имаш опция за билет, че и да дадеш на човека да, да я сбори. Оферта от банкера. Оферта от банкера, да. Аз сега стъпя на този гел. Ма супер, тък му нея ми будеш рибите. Не, ние пуснаме 200 кг и дойдеш на будете 300 риби, после хората никът нема риба. Нема да си ми голема загуба. И без това не плащаш такса. Не, такса за риболова, иначе сега си я платил. И не бе, може и да не си платим, ако спечели не му дам парите. Няма тъмън. Или знаеш, ки правим коалиция, после делим на две. Погледа татка си един арма, виж къде е. Ма е, дай малко ряз, бе. Ой, да, тази бъдите стая маса. Ма чупи я, нали не е твоя? Тя и без това, от ефтините това пресо. То свърши сезона, не ти трябва вече. А, да видим, видим Краси, какво прави близнашки и след час ще мога го видим. Откачи ли се? Крис! Браво! Браво! Е, това е приятел! Дай да видим поне на каква колаточка удари големите. Ау! Лаймче! Значи освен за щуки и за пастърви. Хей! Не беше дал на Мишо. Трябваше да дадеш на Цимпарев да му се откачи на него и да му вземеш билет. Рис печели, рис губи, бе. Ти какво си, бе? Капо? Нямам пипане. А, изял си две клатъчки. Пипане нямам. Е, он е с първото, метене риба. Давай съвети на момчето, по-бавно, по-бързо. Ма то ти като си капо, какви съвети да му дадеш? Искам само да видите секторите, са замръзнали. Това е сектор 18. Я да видя дали ще паднеш. Отиваме към другите сектори да видиме. Важното е, че вече може да се мята. Намалихме активността на рибите, обаче поне може да се мята. Бобка, как върви при тебе, брат? Какво е това? А, спасяваме микрофона да не даде фира. Готово. Раздаде ли някой билет, Боби? Как бе, тук имаме двама с риба. Верно ли? Близнашки му се откачи неговата. Милена е с риба. И Милена ли бе? Еми как бе? Милена откри. Браво! Ето го и най-опасният участник. Как сме? Добре. Кой е твоя сектор? 31. Да, его, 31. Ти директно с монофил, че ли? Моля? Директно с монофил. Да, защото нямах време си го правя вчера. Върицата не беше при мен. Дебеличък ти е, знаеш? Знам. Нищо, ти си знаеш как да ги ловиш. Спокойно, те мисля, че всички са с по една риба. Не, значи все още мога да... Значи си в топа. А играят ли риби тук? Мите. Ама има риби. Играят. Има, ама след минаването с лодка. Иде ли бе? Даваме билети веднага! Краска, вземи билети бе, нали не ловиш? Да им разписваш. Твоя е последния кръг с силиконите. Тогава ти е силата и тогава са ти джантите. Крис, изпариха ти се паричките. Само причина хората там да си направят боя. В ММА правилата и допинга е позволен. Удари ли ти бе? Знае кой ги е носил. Ето ако ти е взел въдицата от ръцете и ако е тия дето са на тая на Крис. Чай вече, нали така ли иначе се бои? Имаш още 3 часа да си капо, Краси!
Нали? Не бе, сега ще поразръсиме малко риби. Пуснете риби. Еми, ще ръсиме още на всеки кръг. Поръсиме по нещо, да могат да се разбутват. Не, рибата е тук, ама трябва да ги намерят. Я стой се. Няма тук. Де, ма не съм снимал! Вау! Ес, лак ти бате! Оператор, чето падна барбар със стола! Поздрав за Миро! Миро, размина ти се, брат! Поне не е в реката! Да, според мен си барнал от еликсира на Цимпарев! Следващия кръг е с воблери! Стартираме след малко! Сега пускаме за следващия кръг с воблери, защото там ще им трябва късмет и активни риби! Тоя кеп се щупи, бе. Целителен парк, бе. Бобка, ще ти го свава при тебе. Гледай. Да, тоя пар... Спокойно, бе, тоя бе. Я напълни тая кофа с вода. Шефа не е гребал риба от панти века тук, не е извал. Иво, да не паднеш в ягодите. Ако сте по местата, се пригответе. Старт! Тъмзнем. Сега отиваме да пуснем риби и в оня край. Той рунд ще бъде тежък. Боби, часа запомни! Ти ли го направи? Да. Браво, много голям, той е по-голям от тебе. Супер, да им носи късмет на участниците. Аре бе, Насе! Жив ли си бе, на пепино, а? Издадохте! Машина! Не тренирах много от него. Тренирай. Браво! Yes. Дай бе! Ето го! Е, сега ти давам веднага билет. Бегайте! Лефере! Лефер! А? Обаче тя... Ала, аз се чува дали я не направим някаква почивка преди дългите часовите кръгове. Малко да се стоплите 20 минути, а? Да, от газъра и децата. Ей, на себе! Седиме тука и ти баяме, ти ги изтърваваш. Ходи го пипни за късмет, бе. Не, защото направих ползът на макарата и... Да. Аз го видех още от баира това мечок. Какво става, Лефер? Не, дойдех да помагам, бе. Какво да помагаш, то ние... За храната! Дай 50 лева и да те пускам на състезание. Дай 100, ай, че си закъснял. 25 половин такса. Ще се помни. Старт! Значи 12, един час. Започна трети кръг, само силикони, един час. Вече се гръмнаха две риби, да се надяваме, че този кръг ще бъде по-динамичен от другите, защото рибите са долу и са измръзнали. Това е първата по-ниска температура и във водата е пълно със сняг. Той е като барне силикон, за него трябваше да забраниме силиконите. Първата риба от този кръг хвана дете. Сега ще видим да видим. Хвана ли риба? Браво! С първото хвърляне. Ай, браво. Запукай ги, сега ти е шанс да им хванеш цаката, дано са се събрали тук рибите. Нищо, на микса. Ти си директно за три точки с финиша. Ако удари някой от тия големите, да... Ще го бош! Нали? Тая, давай направо за скарата. Може и да оцеле. Дай си билета, бе! Браво, бе! Браво, Миленка! Дай накрая си билета! Миленка, с колко риби си? Да, ми е трета на цялото. Браво! Искрено се надявам да имаме първата жена победител в историята на българския ерия риболов. Милена за сега е 3 на 3. Мисля, че 3 е най-голямото число риби, което са хванати. Чемпионе, на колко риби си? На 3. На 3? Значи всички са на 3. Милена пак ли хвана? Да. Милена е на 4. Е, Саша ви бие момиче. Ники, май ще имаме жена шампион, да се надявам. С 4, да. Цимпарев, с колко си? Не, по принцип, колко билета имаш? 3. Има голям шанс. Да видим какво ще стане последния кръг. Сега почнаха да кълват рибите, обаче явно има много студено. Рязката смяна на времето съвсем обърка работата. Тая не ще влиза в кеп. Ей, тос! Кафе и Краси хвана. Краси, да, не му да. Кво вика, не? Той вика, викам, Краси на колко е? Хвана три, ама му дал 2 билета. Ами половин билет ти даваме! Краси, ти си първият човек, взел половин билет, бе! Аре, Крис!
Тук изсипахме половин тон риба пред тебе, ти една не мога да пари. Какво става машина, колко си? 5 май. 5? Лъжеш, сигурно си 6? 5. Ма само е най-добрия резултат. Не знам. Ма и там излиза 3. А по другите места? Ебе, и там фаща. И там ли фаща? А, ти какво му даде? Скъсано билече ли му даде? Като трепва рибата. Контрола. Ей, това го фанах точно, как му удари, брат. Нищо фанах, как ти я даш. А? Половинка. Стига сте фащали, бе. Е, ама по-хубаво време не можа ни се падна. Идеално. Милена, на колко си? Години или риби? На 4 общо. Давай, давай. На 3 до тук. Давай, давай, че това краси е на 5, искам да ги биеш. Ей, ей, колегата веднага дръна. А? О, тая за 3 ли? Май имаме 3 точки. А? Май имаме 3 точки, хора. Това ще е големите буци. Близнашки, гледай как се бори голема риба за под 40 секунди. Ти половин състезание тук, оплете всички колеги. Ген, ти скъс, май от голем, а? Дай си и време, сме на след. Дали не е някой шарковец? Шарковец, нищо от точка. Точки е половина тази риба. Къде 7 тази така нямаше една риба, бе? Точки е половина, му да. Да си казал. На ромката ми как знае баланса, тази. Оууу! Май дис. Ей, тоя е красив, брат. Мале, тоя е долу за хрилото, човек. Това за хрилото, направо. Ще те изпоти. Как си помислих, че от големите пастърви? Пастърви мога да не ловим, ама шара ми. Ох, котио, тоя е красота. Той е скрежан. Да, да, тоя фанал скреж. 4-2 изпуснати. Верно ли? Да. Има преди, че най... Само на силикони. От тук. Нали? Да, а иначе да. Беше капо. Абсолютно. Давай, давай, още 20 в играта. Правим дегустация. Да видим дали всичко е наред. Бомба е. Бомба. Точно идваш за най-веселата част, брат. Малко гледено вино и вряло кюфтенце. След малко почваме обедната почивка. Отиваме да сконцентрираме участниците. Сега ще се базикаме с краси. Има сладолетна клечка, брат. Кюфтенцата са топ. Малко боровинки. Малко ги дойде да разконцентрирам, да те бия, Милена. И кебабчета са топ. Аре, бе. Да, бе. Бака, не съм ял от 10 дни. Не съм ял от 10 дни. Дай как, дай как си за пара. Ударя ли ти, бе? Ай, верно. Замири се и на кюфте и дойде. Снимали го, бе. Лайфшот, на здраве. Браво, бе! Чирс! Той му вика, тръгва да му подаде, той му вика здрасти и не му дава билета. Аре, бе, момчето е фанал, 3 риби, такова ж ми капитана, бе! Браво! Браво, Милена! Още една. Това ще е последното състезание за тази година. Благодарение на нашите приятели от Аква Спортен. Направихме поредното яко състезание и сега отиваме да видим там един малък ги е убил. Може и той да е шампиона до момента. Не сме сигурни, отиваме да проверим. Силикона удар. Верно ли? Да. Браво! Ти си шампион, ама не, да знаеш, че верно, ако продължиш така. Кажи, бе! Какво? Сега си колко е хвана втори, толкова е само.
Да ми нека към 7. Взимай си тогава, говори си с бобката да ти яде. Успя ли да хванеш пак? Сега ще хова да му кажа, че има повече риби от него. А? На неговите силикони има повече риба от него. Направихме се в тето. В тето ли тето? Айде давай, сега ще пушиш. Тук на малкия му дадох един билет, пушам да ги лови. Риска с силиконите на гълтала е доста и тази отива да храним червено опашатия и пираните. Викаш, няма да я бъде. Отива в аквариумите. Ай. Айде, колега. Ей, риба, риба! Риба в последната минута на състезанието. Браво, бе, машина! Не, бе, краси не може, бе. Последните секунди и малкия хвана риба. Стоп! Имаме час почивка, след това продължаваме последния кръг с всички видове примамки. Край, краси, нема чакай! Нема 5 минути на тебе и на мене. Сада роти се е паднал сектор в другия край. Скасали го, бе! Започваме последния кръг, който всичките видове примамки са позволени. Даваме старт! Старт! А, да, давай зор да почнем преди половин час, сега не си застанал. Тичай! Първата риба от този кръг. Браво е, колега, на силикон ли? Колко си? 8? А Крис? 9. Той ли е с най-много? На рибите там, брат. Крис е на рибите ли? Викаш, извадила късмет малко. Е, къде са рибите? Там на къщичката. На къщичката? А, да, е там даже някакъв фаща. Ей, тука фаща. Малкия ли? Риба! Ники, риба! Малкия, вади, е, кепа е. Малкия на отводно и лови. Еми, аз видях поне 6 човек. Браво на Милена. Давай, давай. Смака ти италианците, да ги зажеметвам да ги ловят други. Нали? Така ли правят? Цимпарев, сколко е? Да. Браво на малкия, бе. Заповядай. На дълбоко ли е? Кокер имаш ли? Е, тая е красива. Тая е красива. Браво. Дадоха ли ти билетче? Вече има няколко човека с по около 10 риби и ще е много успорвано до последния момент. А! Краска, краска! Нали там били рибите? Близнашки каза, че не има удар. Това е хубаво, това е хубаво за краска. Това е хубаво. Ей! Ева да снимаме съдията. Сега ще ви покажа топ съдията в неговия сектор, как се движат нещата. Идвайте с мен. Нали билетчета ще я раздажа? Има, има. И те викаш, идват да си ги взимат от при тебе. А? Човек трябва да се съпи от време на време. Е, това е лято, майка. На шезлонга на on the beach. Малко трябва да... Слънчето. Смажем, е. Кремче едно от друго, ще стане, ще стане. Те момчетата се потят добре. Кой за какво? Викаш, паднат си се силен от бъл. Да, да. Бей, кой ме замери? От тук. Тук е запазено, майка. Браво! Давай, Миленка! Първата жена победител! Ще те бият! Там му подсказват му на краси нещо. Его и той е фаща. Ей, не спря се, бе! Бъди кавалер, краси! Изтървия! Ха! Е, това беха джантите! Трябва си ги заработиш! Дали ще имаме жена шампион или не, ще разбереме съвсем скоро. Миленка много дръпна, дръпна и пред краси, надявам се и пред близнашки. Нищо, че съм и от отбора, искрено се надявам Милена да стане и да удари всички спинингисти в земята. Заслужавах. Ставай, бе, момчето фанари, бе! Ставай, бе! Браво, бе, пич, че го накара да стане това вашия съдия. Ще обявам така, бе, старал направо, бе. Право не казвай на нищо, бе. Да, и се откачи. Давай, бе, съдия. Чакай, че фанаха риба. Чакай, че фанаха риба. Я, кво изплю? Топчи ли, бе? Я, опа. Я, гледай, кво има. Аре, ставай, бе, момчето. Изплю силикон рибът. Браво. Бързетът. Яма, подайте, развижете го тоя съдия, че вашия заспа. Оу!
Абе, всички риби при вас ли дойдоха? Какво стана? Риба! Риба! А, за снимка, гледай. Аз му дал. Так, готов си. А? Направо си ходиш ли? Ма гледай сега, той малкият тук ги пори цяло лято. И томове, и едно друго. Какво направи ти? Колко си? Апа майко. Аз съм 10 май, той е... Давай. Те тръгнаха с Велико, гледай какво става. Три си там още риба. Сега няма да ни стигнат билетите, брат. Има цяла купа. Трепери на мърда екстра. Това е най-добрият зум. Бро. Ники, недостиг на билети! О, още една. Пляска за... Риба! Заповядай! Да. Това беше бързо, а? Риба! Обяви. Айде, последните две минути. Заповядай. Краси, и ти ли, бе? Краската е, мисля, че с най-много не съм сигурен близнашки и той има доста. Вече станаха 5-6 човека с над 10 риби. Ще бъде оспорвано. Да не кажа, че го саботирам после. Чак салите си ти. Е, ти една за късмет да ти върви състезанието. Остава една минута. Моя то е само да кажа на тоя чичко да се премести, да не пречи. Извинете, господине. Последни секунди. И 35 почнахме и 35 свършваме. Край! Оп, и закачена риба. Ако я извади се брои, последни секунди на матча. Край! Твойта? Не, твойта е край, брат! Не. Казахме край, твойта приключи. Дай голема емисия от 3 точки, бе, брат! Дай голема, бе! Ей, верно, бе! Не. Саботаж, казахме край! Абе, има риба, бе! Не. Твойта беше след за 3 точки. Дай 3 точки, бе! Дай 3 билета, бе! Без билет. Цел ми дава половинки билети наши. Без билет. Двама билета, джи, няма кой един билет да ти Панал даде накрая. Панал съм я за двете джуки. Викаш за двете. Два билета, викаш. Как каза? Давай си я се. Трети. Браво. Е, сега ще видим. Имаме дуспи за четвърто място. Митко Колев. И Александър Николов. Дуспи за четвърто място. 10 минути, който хване повече риби за 10 минути, той печели. Старт! Жълта камола срещу розова камола. Има го на видео. О, да, няма нужда да идва да пускаме риби. Директно удар. Човека си каза. Една, вика, не имам празно. Абе, ти къде? Можеш да спечелиш състезанието, верно, ако не ти се откача. Няма смисъл, значи, да взимаме кофа с риби. Имаме... Ей, гледайте само да не ми направите равен. Че е там, си спомням, беха се 10 човека за 6-то място ли, за 5-то ли, какво беше. Майко, 2 часа и половина по часовник и махме, фърляме риби отпред, отзад. И не мога фанат една риба 6 човека. Накрая някакво измъчено си венче излезна от никъде да свърши мъките на всички. Като каза, не и не. Да, там. И. Браво, бе. 3 минути, отново рамен. А? Тая те наиграли, бе? Як. Явно. 2 минути! И имаме победител. Не, откачи си. Все още има шанс. 2 минути си стоят. Краси и 100 лева глоба, че прекъсваш клипа. А ти имаш, знам. Всеки момент удря края, дайте момчета, хващате една риба. И да оставим още един час на снега. Все още показва и 14. Финал! Имаме победител за четвърто и пето място. Да отиваме да разделяме наградите и да награждаваме победителите. Давай, обяви шесто място. Ти обявяваш шесто място. Милена Макавеева! На шесто място! Милена! Единствената жена участничка! Браво, Милена! Другия път! Първо място!
Пожелавам ти го от сърце. Да се... Роза, не, това се снима, жена ти ще гледа. И другия път? Първа. Първа. На косъм беше. Нали? Да. Влакно. Култива, микрогейм, което ще ти е идеално за тука. И пакет. Едни от най-добрите японски куки. Owner. Митак. Пето. Айде. Голяма битка, голямо нещо. Само да развържи куки да не ги. Бате, първо състезание на Митака и за малко да стане четвърти. На косъм беше. Заповядай за тебе едно влакно, микрогейм, 0-4 и куки. Това ли си ти? Тъкмо да си имаш резерва. Избрал си най-доброто. И сега на четвърто място, знаеме те кой си, идвай. Браво! Малко не му достигна да ги отрепя на първо. Колко имаш ти? 12 и 10 на 15 изкусвам. Ето, заповядай на тебе едно влакно и едни куки. И успех другия път на първо. На трето място, Красимир Антонов! Шегувам се. На трето място, Нико Томев. Най-малкият участник, да го поздравиме. До трети кръг беше първи. Заповядай, печелиш си купа. Печелиш пастърово воблерче Цвят Балканка на Илекс. Триколор. И очила Leech H4X с фотохроматична леща, която си сменя цвета. Браво, за малко да си първи. Другия път да ги победиш всичките батковци, нали? На следващото знание. Нищо, на следващото ще направим едно за 1000 лева. Тогава си ти, да избиеш парите, еми качвай се, как? Качвай се, да избиеш парите на баща ти за така ми. То бакан, мисля, му го конфискувам. На второ място, много яка награда, бакана на Owner, лично за мен е най-интересният бакан, който за морски риболов е убийство. И страничните джобове има прегради, мисля да му го конфискувам, защото на второ място е Кристиян Близнашки от Twitch Fishing отбора. Браво, Крис! Честита победа! Печелиш воблер на Илекс. Той много ти е познат на тебе. И той бакан ти е познат. Ти май си имаш такъв. Не. Нямаш ли? А, на Илекс. Защото мислех, ако имаш да ми го дадеш, той е на мене. И печелиш и куп. Е тук. На първо място е Роте. И на първо място човека, който печели Мистери Бокс, какво ще има в кутията, не се знае, Красимир Антонов. Браво, Краси, честита победа. Какво има в бокса за теб? Печели стикер! Ма голям, да, за колата. И за него пастърово воблерче. И 500 лева за гуми. Миналия път си купи джанти от миналото състезание, са гуми. На следващото му пожелавам нова кола да си купи. Чистачки, да. Аз заповядай честито. Ето ти купата. Нареждай си тук. Браво е машина. Тая година първи на републиканското. Чакайте да ги снимаме. И не мога ви фана. В twitchfishing.com може да намерите абсолютно всичко за спининг риболова. От карабинките до въдицата. Имаме примамки за разпер, штука, кефал, костур. Може да ви направим кутия за всички видове хищници, както и да ви навием влакното и да направим цялостен сет, така че да сте готови и да тръгвате за реката. Ако смятате, че този спорт е за вас, ни намерете на twitchfishing.com или на място в магазина на София Тодор Джебаров 43А. Ай и до скоро!